Здравейте, уважаеми зрители, това е коментарът. Остават 7 дена до началото на предизборната кампания. Как може да се оцени предизборната ситуация в този момент? Какви са шансовете на партиите да влязат в следващия 44-ти парламент? И има ли вероятност България няколко месеца след изборите да има свое правителство? Това е една от темите, която ще коментираме с нашия анализатор, в случая господин Николай Калев. Другата тема е новите отношения между държавната администрация на Съединените щати, начало с президента Доналд Тръмп и президента на Русия, господин Путин. Добър вечер, господин Калев, добре дошли. Радвам се, че приехте поканата. Добър вечер на вас и на вашите телевизионни зрители. Господин Калев, като че ли толкова изострена предизборна ситуация, с толкова много неясноти какъв ще бъде изхода на 26 март, до сега поне последните 15 години не е имало. Така е, да. Само че преди да започнем да коментираме тази тема, искам да ви помоля за нашите зрители да отговорите на един въпрос. Вчера изтече информация в медиите, че сте един от 12-те кандидати на БСП за бъдещ народен представител, че сте част от кандидат депутатската листа на БСП. Така ли е? Да, така. Аз първо бях си дал съгласие да бъде обсъждана моята кандидатура, после размислих и се оттегли кандидатурата. С други думи, няма да сте част от тази листа, няма, въпреки да. Че Общински областния да. Съвет ви е гласувал това доверие, да. И сте били в началото. Питам ви не заради друго, а защото нашите зрители трябва да знаят, че до края на 23-ти вечерта, когато започва предизборната кампания, в телевизията няма да поканим нито един кандидат за народен представител, за правилно, да спазим да. Принципа да. На равнопоставеност, да. Т.е. да не остават впечатления останалите кандидати, да. Останалите партии, че в случая правим нещо във ваша полза, което никога не е било. Винаги сме да. Били равнопоставени, винаги не сме били обективни, кои не сме появявали политическа да. Пристрастност. Откажем е категоричен. Така, да. Благодаря ви за това уточнение. Няма така, да имате такива притеснения. По отношение на предизборната ситуация, как намирате в момента нещата? Ами в момента нещата са както като смачкате гроздето и го сложите да ври, протича бурна ферментация. В момента ситуацията може да се оприлича, ако мога да използвам тая метафора, а на 26 март вечерта, тогава ще разберем какво е виното. Дали горчи, дали е подсъдено, дали опиянява, дали ще ни хареса. Разбирам ви, като че ли основен акцент на всички партии и коалиции, които вече са създадени, е социалната политика, и като че ли започна едно наддаване, ще ви припомня една от мислите на първия канцлер на Германия, от фон Бисмарк. Вие кога се лъжи най-много? Кога се лъжи най-много? Кажете вие, кога се лъжи най-много? На вечерето на избори, по време на война и след ров. Точно така. Да. Като че ли тук канцлера много точно е анализирал ситуацията години преди да дойдат така, тези да. Избори. Защо е така според вас? Ами съвсем естествено, всички се борят за ума и сърцето на избирателя и всеки гледа да привлече избирателите на своя страна, както се казва, на политическия пазар, да се сложи по-хубава стока и тя да грабне погледа на купувача, ако мога да използвам още една метафора. Така че това е надпреварата, защото вие знаете, България е най-бедната страна в Европейския съюз и това, което може накара българския избирател да пусне бюлетината за тази или оная партия, какво ще предложи тя на българския народ, на българския избирател? Много политолози, анализатори, социолози след изборите за президент и вице-президент на 13 ноември заявиха, че изборният резултат представя поне две бъдещи направления в политиката на партиите. Първо, търсят се действително нови лица, които да не са обвързани до този момент с политика и които, разбира се, да докажат своята пригодност, своята компетентност за съответната дейност, в случая депутати. И второ, че социалната проблематика ще бъде една от водещите теми в предизборната кампания. Като че ли много преди да стартира официално предизборната кампания, това е факт. Най-много за нови лица, за силна социална политика до този момент говорят от БСП. Госпожа Нинова е изключително активна в това отношение. Минаха и няколко важни форума на БСП, конгреса, който беше на 4 и 5 февруари, серия от заседания на Националния съвет, където тази проблематика активно се артикулира. Според вас,
Става ли практически реализация на идеята за нови лица и за една предизборна програма, която да даде сериозен акцент, реалистичен акцент върху социалната политика на БСП? Сега ще спазя оговорката да не прави агитация и пропаганда в името на БСП. Аз ще ви помоля да коментирате всички партии точно, в тази област. Значи, има дилема колко да бъдат новите лица и дали трябва да бъдат толкова много, че обществото да не ги разпознава, да не ги припознае като свои кандидати за Народното събрание. Търси се оптималния вариант, златното сечение, действително да има нови лица, защото не е дошъл до гуша от старите муцуни, ако мога така грубо да се изразя, но те също трябва да бъдат добре известни в обществото, за да може обществото да им гласува своето доверие. И веднага ще премина на, ако мога да дам няколко характеристики на всяка една от основните политически сили, които ще се... Почнахме с БСП умишлено, да. Понеже в момента процеса при тях на номинация и на подготвяне на листите върви най-бързо. Вече да, водачите на листите са известни. Минаха почти навсякъде областните съвети, където трябваше да номинират останалите кандидати в листите. Очаква се в събота заседание на Националния съвет, който окончателно да утвърди състава на листите. И оттам нататък да се започне конкретната истинската работа. Затова започнахме с БСП. Но според вас тук големия въпрос, който искам да бъде коментиран, е реалистични ли са идеите, които предлагат, поне на първо четене от БСП, след това ще коментираме и за останалите партии. Ами, вижте, аз не мога точно, не съм такъв експерт, не съм в кухнята на финансите на държавата, но мога да кажа, че ако те точно в тая граница, примерно 600 лева минимална работна заплата, не е реалистична, но аз смятам, че една минимална работна заплата от 500 лева може да бъде реалистична в близко време. Много зависи как ще се изпълни приходната част на националния бюджет, на републиканския бюджет. Резерви има, защото ни подсказаха, не искам да цитирам имена, от акцизите, от митата, от петролните продукти. Много резерви в държавата има. И по една политическа воля това нещо може да се реализира. Не казвам в този мащаб, в този размер, както афишират политическите партии, и БСП, и ГЕРБ, и другите, и Атака, и така нататък. Аз мисля, че един от плюсовете, ако се състави правителство на тези избори, ще бъде това, че доходите на населението ще се вдигнат, защото именно това, според мен, е новото, което присъства в предизборните платформи на политическите партии. Защото другите проблеми, селско стопанство, магистрали, те винаги са присъствали до сега, но така да излезе на преден план въпроса с доходите, населението и пенсиите, до сега не е излизал с такава сила. И мисля, че това е плюса на предизборните платформи на всички партии. На всички партии, да, защото те са застъпени там навсякъде. Да, да. Още малко за БСП. Малко не преиграха ли социалистите с идеята да работят България от това да е 8 милиона и нито един под чертата на бедността? Да, малко е засилено, бих казал, но аз мисля, че това не е въпрос на даже на един мандат на едно народно събрание. Точно за това. Защото ние не можем да направим 8 милиона България, дали за 4, за 5 и за 6 години. Напротив, говори се, че и за 20 няма да стане. Да, и за 20 няма може би да стане. Дай Боже, колкото пък за по-малко време, толкова по-добре. Но посоката, която ще избере едно бъдещо правителство на БСП, ако бъде правилно, тя води до подобряване на демографската картина, тези мерки, които ще се вземат, ще бъдат хубави. Тоест, посоката ще бъде правилна. И това, което ще направи едно правителство на БСП, то може да се надгради. Така че не трябва да се поглежда, като видите, в края на четвърта година ние ще имаме 8 милиона България. Да, безспорно. И че няма да има бедни хора. Бедни хора... Винаги ще има. Винаги ще има. Въпрос е голямата част от населението да не бъде под прага на бедността. Защото сега България, мога да греша, има различни цифри, числа, под 45% са под прага на бедността. С други думи, идеята да се постави наред с социалната проблематика, конкретно проблема за доходите, да, и демографския проблем, е правилен. Може би примера, който беше даден за онагледяване, не беше съвсем удачен или пък не беше добре обяснено за какво става дума, да, защото в известна степен това
пробуди известен присмех, още повече знаете. Да, разбира се, да. Част от избирателите на БСП в каква възраст са и някак си точно БСП едва ли би решила този въпрос по този начин. Да. Добре, за ГЕРБ какво бихте казал? Не, аз още искам да кажа нещо за БСП. Значи БСП постави преди даже своя конгрес и на конгреса потвърди, че ще се стреми да бъде първа политическа сила. Аз от това не се съмнявам. Въпрос е обаче с колко. Другото, което ме безпокои обаче в сегашната политика на БСП, това е нейната коалиционна политика. Нека тази тема да я оставим за накрая. Да. В добре. Края на тази тема за предизборната да. Ситуация, тъй като тогава един преглед за всяка една от партиите ще БСП е във възходящ тренд, защото тя миналото лято имаше около 15% подкрепа, 16%, сега увеличава почти двойно подкрепата си. И ако погледнем последните социологически изследвания, се вижда, че разликата между ГЕРБ и БСП е около 1% или в рамките на статическата грешка. Практически паритет. Да, не паритет. Да практически паритет. И за мен веднага искам да кажа, че няма да бъде учудващо, ако или ГЕРБ е на първо място в изборите, или БСП е на първо място. Да, това е безспорно. Въпрос е каква ще бъде разликата между тях, между първи и втория. Това е големия проблем. И там възможно да има някаква изненада. По отношение на ГЕРБ, какво? По отношение на ГЕРБ, вижте какво, ГЕРБ получи един, ако мога така да се изрази, един звучен шамар поради своята грешка на президентските избори. И сега те са мобилизирани максимално. Вярвам, че отчитат своите грешки, ще извлекат своите поуки. И ГЕРБ ще направи всичко възможно да върне доверието на избирателите си и ще се стреми към първа политическа сила. Това без съмнение. Това, което дочувам от различни източници, че част от електората на ГЕРБ, вие искам да ви припомня, че за президентските избори за Радев гласуваха от ГЕРБ около 10-15%. На втория тур. На втория тур, да. Част от този електорат се преориентира към партията на Марешки, Воля. И това е, за нея ще кажа, така че ГЕРБ ще имат много ясна цел, която ще преседват много настървено, разбира се, това е тяхното право, да се боря да се върна доверието, което имат в българското общество. Тук. И за това борбата ще бъде кой кого. Имайте предвид, че Корнелия Нинова, Бойко Борисов ще бъдат в един избирателен район. Да. И действително това ще бъде рицарски двобой. Въпрос е на чест и на доблест. Дали така ще бъде? Така ще бъде, да. Дали ще бъде рицарски? Надявам се да бъде рицарски, подхожи на двамата. Като гледате как вървят нещата, наистина ще има ферплей на тази кампания. Аз смятам, че да не излеземе от ферплея. На следващото място, следващите играчи, бих казал, това са Обединените патриоти, НФСБН и ВМРО и Атака, и от друга страна Марешки. И двата отбора постигнаха впечатляващи резултати на президентските избори. Повече от 10%. Артикулацията, която упражнява Обединените патриоти, пасва много на българския дух, с основание. Темпа, с който набира привърженици Марешки, също е впечатляващ. И според мен, както винаги имало на парламентарни избори изненади, според мен тук ще бъде другата изненада. Всяка една от партиите и големите коалиции в момента са дублирани. На ГЕРБ дублира е Реформаторския блок, на БСП АБВ, на ДПС е другия много силен играч в последните 25 години в управлението на страната. Това е ДОСТ на Местан. Как виждате дублетните форми? Дублетните форми са с една оговорка. Дублетните форми могат да просъществуват само с присъствие на титулярите. Аз се съмнявам или за сега са под въпрос влизането на Реформаторския блок в Народното събрание, както и коалицията АБВ и Движение 21 Татяна Дончева. Като човек от БСП бих искал и се надявам много АБВ и Татяна Дончева 21 да влязат в Народното събрание, защото много по-трудно ще бъде на БСП за България, тая коалиция, да състави правителство, тъй като набора от леви
т.е. партии, движения, коалиция с лява ориентация са твърди ограничени, докато пред ГЕРБ имат по-голям шанс да съставят правителство. Там ще бъдат Обединените патриоти, там ще бъде Марешки. И чисто аритметически сбора от техните представители вероятно ще бъде по-голям, отколкото на БСП. Много трудно ще бъде на БСП за България да състави правителство изобщо в, след тези избори. Съставянето на правителство ще бъде много трудно. Що се касае за ДПС, ДПС според мен загуби ролята си на балансьор. ДОС се съмнявам дали ще влезе, моето мнение е, че няма да влезе в Народното събрание. Защото трудно ще набират повече от това, което набраха за президентските избори. Вие знаете, в ДПС дисциплината е на по-високо ниво и там при команда, която се даде, там се гласува твърдо. И при това положение ДПС, с която партия, с което движение вече никой не иска да играе, ще бъде много трудно да се коалира с някои от тези партии. И това може да бъде една от причините ДПС и другите партии, които ще влязат, да не може да се състави стабилно мнозинство и да се отиде на нови предсрочени парламентарни избори. Което ще бъде много лошо за страната. Което ще бъде много лошо за страната, особено предвид това, че на нас не предстои, вие знаете, от 18-та година ръководство на Европарламента, и което обаче навява и ни други асоциации. Аз мисля, че служебното правителство, което беше съставено под егидата на президента на България, генерал Румен Радев, за сега се представя много добре. И ако това правителство продължи да изпълнява своите функции след 26 март, преди това, че не може да се състави правителство, българският избирател може да каже, защо не трябва друго правителство, като това правителство се изпълнява добре ролята и онези хора, които у нея гласове в обществото, които пледират за президентска република, ще кажат, защо да се хвърляме ние парите да харчим милиони левове, когато ако бъдем президентска република, президента назначава правителството и 5 години има стабилитет в държавата. Аз, разбира се, съм за парламентарна република и в България не са назрели тези условия, но тези нагласи могат да бъдат подхранвани при едни такива избори до дупка. Това е което мога да се каже към днешна дата по отношение на изборите. Това, което е най-лошо за България, ако наистина не се състави правителство след тези избори на 26 марта, е, че най-сериозно ще пострада именно икономиката и икономическия растеж, което ще се отрази на всичко останало. Което и правителство да дойде на власт, каквато и комбинация от партии да съставят мнозинство при един темп, който е по-нисък от предвидения и възможния за икономиката, всичките идеи за социална политика няма как да се реализират. Има и още един штрих и да малка подробност. Малкият камък, знаете, обръща каруцата. Това е машинното гласуване. Аз доколкото разбирам, такова няма да има. Вижте, такова няма да има, но дали ще има или дали няма да има, резултатите от изборите могат да бъдат оспорвани. Защото ще се създаде прецедент, има закон за машинното гласуване, както чувам даже включително днес по новините, че не могат да се осигурят към днешна дата, към този час. Така че и тук нищо чудно да от тая трънка да излезе зайки, да създаде определени проблеми и да се отпорят изборите, което допълнително ще нагнети политическата обстановка в България. Безспорно. Сега да минем на другата голяма тема, която също буди интерес у зрителите. Отношенията между новата държавна администрация на Съединените щати, начало с президента Доналд Тръмп и ръководството на Руската федерация, начало с президента Владимир Путин. Знам, че се интересувате много от тия въпроси, следите как се развиват събитията, какво може да се каже? Значи обстановката е много тежка и непредсказуема. Ако може така да се обобщи с няколко думи, а самият президент на Доналд Тръмп е непредсказуем, точно не могат да се определят параметрите на неговата политика и както казах за България, тук виното много дълго време ще ферментира. Текат много сериозни процеси в световната политика. Променят се парадигмата, променят се вектора на
външнополитическия вектор на администрация на Съединените американски щати, има много неясноти и много проблеми. Тръмп има проблеми не само в външнополитически аспект, а преди всичко във вътрешнополитически аспект. Защото той в момента може да го определим като чуж сред своите. Вие знаете, че в двете камери на американския парламент, Сената, Конгреса, той има мнозинство с своите републиканци, но те са разделени. Даже тези дни излязе открито писмо до президента във вестник Вашингтон Пост, където се иска от Тръмп да не отива към затопляне отношенията с Русия. Че ценностите като демокрация, човешките права и така нататък са ценности, които щатите ще защитават в целия свят. Нещо повече ще ги налагат и в Русия, което говори, че в тая политика вече има известна агресия, доза агресия. Така че Тръмп има големи проблеми вътре в страната си. Вие знаете протестите, сената с Мексико. И той трябва да реши първо тези проблеми и след това да решава глобалните проблеми. Още повече, че след година-две се очакват избори за Конгреса в Съединените американски щати. Той трябва да спечели редица сенатори от своята партия, да ги привлече към своята кауза, а от друга страна пък републиканци ще имат нужда от помощта на президента предвид предстоящите избори. Сега се очаква да има среща на високо ниво между Тръмп и Путин. Кога ще бъде тази среща? Къде ще бъде? За сега не е ясно. Но днеска и утре се провежда среща на групата G20, където ще има, е оповестено, ще има среща между държавния секретар на Съединените американски щати и външния министър на Русия, които ще проведат един предварителен договор. Какво се очаква от една такава среща? Какво ще иска Русия от щатите? Значи, някои политически наблюдатели казват, че видите ли, Тръмп е бизнесмен, той трябва да сключи сделка, верен на своя менталитет, с Русия. Каква ще бъде сделката? Кой какво ще предложи? Аз съм далеч от мисълта, че те ще се търгуват като обикновени търговци, но все пак в голямата политика, както се спомням и на времето Сталин и Черчил, има елемент на търговия. Руснаците първо ще поискат от Съединените американски щати да спрат разработването на противоракетната отбрана и разполагане на нейни елементи около граница с Русия. Това е първото нещо. На второ място те ще искат да спре разширението на НАТО. Вие се спомните, че Горбачов първо с Реган в Рейкявик и след това с Джордж Буш старши в Малта се договориха, че НАТО няма да се разширява повече. Обратно обаче на договорките НАТО се разширяваше. А Варшавския договор се само разпусна. Се разпусна, като оправданието на щатите беше, че видите ли, тая договорка има скиприт, Горбачов беше между Съветския съюз, който вече го няма. И макар, че Русия е правоприемник на Съветския съюз, тази договорка отпада. И още повече включването, веднага се връщаме, разширението на Черна гора в рамките на НАТО. След това Русия ще иска, разбира се, сваляне санкциите спрямо нея, във всяко едно отношение. След това ще иска, макар негласно, признаването на Крим. И освен това, ще иска съдействието, по-сериозно съдействие на щатите по отношение на ликвидиране на ислямска държава. Какво от своя страна ще искат Съединените щати, какви претенции ще предявят към Русия? На първо място, аз не би ги подредил по това, защото много е важно как се подходи в случая. Едно от нещата ще бъде спиране подкрепата за Донбас и както вчера имаше изявление на администрацията, Русия да освободи Крим. Между прочим, руските наблюдатели, политически наблюдатели много се надяваха, че Доналд Тръмп, който беше дал такава информация в кампанията си на вечеря на изборите, че може да признае Крим. Сега точно обратното се получава. Имаше големи надежди, че Тръмп ще загърби Украина и ще има едно негласно признаване на Крим. Де-факто, а не де-юре.
На следващо място щатите ще поставят въпроса за връзките и отношенията между Русия и Иран. Вие знаете, че от много време, бих казал от 200 години, Русия поддържа добри отношения с Иран. Изключвайки периода, когато преди иранската революция, когато щатите се разпореждаха там безпрепятствено. Сега търговският обмен между Иран и Русия не е голям, но той е в рамките на около 2 милиарда долара. Русия строи атомна електроцентрала с няколко атомни реактора. Има разговори за въвеждане на транспортен самолет Суперджет в иранските граждански авиолинии. Освен това се очаква Иран да отвори въздушно си пространство за руската бойна авиация, която лети в Близкия изток. Още повече, че тези дни имаше среща на високо ниво между представители на Русия, Иран и Турция в Казахстан, в столица на Казахстан, Астана, където за първи път опозицията и Башар Асад седнаха на една маса. Изключвайки Съединените щати. Това нещо много влияе на авторитета на щатите и ще искат щатите от Русия да ограничи тези си връзки с Русия. Освен това, в ядрения паритет, ядрените оръжия, все още Русия превъзхожда по брой на ядрените сигови големия потенциал на Съединените щати в трите вида въоръжени сили, триадата, балистически ракети с наземно базиране, авиация, стратегически и подводни лодки. Освен това, щатите ще искат Русия да спре полетите на далечната си стратегическата си авиация покрай границите на страните от НАТО. Трябва да кажа, аз даже го писах тук един път в един от форумите, със своето име излязах. Винаги са се провеждали такива полети от двете страни. Защото полетите в неутрални води, говоря, неутрални води, неутрални територии, то неутрални територии няма, неутрални води, е свързано с стратегическото разузнаване. Една война винаги се води с разузнаване, с помощта на разузнаване, със времето още повече. И без разузнаване съвременни бойни действия не могат да се водят. Там всичко се разузнава. И летейки, било то авиацията на щат или на Русия, в неутрални води те разузнават всичко. Това нещо е неприятно за НАТО и те ще искат това нещо да се случи, т.е. да се намрят и даже да се спрят такива полети. Освен това, вие знаете, че от 2013 година в Русия, извинете, пребивава бившия служител на специалните служби на щатите Едвард Стоун, който потърси политическо убежище в Русия, който разкри пред Guardian и пред Washington Post, че големите IT фирми като Microsoft, като Google, като Apple, предоставиха на Централното разузнавателно управление достъп до информациите, до база данни в целия свят. И оттам изсекаха много от данни. Дали ще се стигне до такава размяна, защото пък в затворите в щатите, знам, има съветски разузнавачи, шпиони, както е, дали ще се стане на такава размяна, отделен въпрос. Говорите за Едуард Сноудън. Едуард Сноудън, да, Сноудън. Сгърчих преди малко името. Не. Едуард Сноудън. Нормално. Няма нищо. Тези разговори, тези предложения от едната и от другата страна, дали ще се случат, никой не може да каже. Много зависи в какъв контекст ще се поставят тези въпроси. Но тая среща се очаква с голямо внимание, защото тя ще покаже на къде ще тръгне света. Освен това, има големи промени в Европейския съюз. Ето тези дни беше избран на новия президент на Германия, бившия външен министър, Франк Штайнмайер, който направи един анонс за затоплени отношенията с Русия, или той каза, че глобалните въпроси не могат да се решат без участието на Русия, още повече вън в рамките на Европа и на Евроазия. И че трудностите, които имахме, забележете, на изток, сега тези трудности се появяват и на Запад, имайки предвид сключването на търговското споразумение между Съединените американски щати и Европейския съюз. А сега се подписа мина в Европейския парламент подписването на споразумението СЕТА между Канада и Европейския съюз.
Има една съпротива срещу споразумението НАФТА, което е в далекоизточния район, Азиатски тихоокеанския район, между щатите и другите там страни, които в този регион обитават. Освен това, набира голяма скорост Марин Ле Пен в Франция. Последните социологически изследвания говорят друго. Вчера има изследване на френските социолози, те са едни от най-добрите в Европа и в света, че независимия кандидат води, а Марин Ле Пен в момента е на трета позиция. Да, възможно е. Възможно да е момент на ситуация, но така или иначе Марин Ле Пен в момента не е номер едно, както беше преди няколко месеца. Да. Има някаква промяна, дали тя ще се запази, има време. Мисълта ми е друга, че изборите, които ще бъдат в Германия, в Холандия, в Италия евентуално, говоря, че се сменят политиките и този водовъртеж още не се знае в каква картина ще бъде избистрен. Добре. За съжаление, времето изтече, господин Калев. Темата е изключително обширна. По-нататък отново ще дойдете в нашото студио, за да коментираме вече малко по-ясно как се развива ситуацията, защото първата възможна дата за срещата между господин Доналд Тръмп и господин Владимир Путин е на 7 и 8 юли, когато има среща на G20. Казва, че това е първата възможна дата и ще се опитат и двете администрации да постигнат някакъв консенсус по темите и решенията още тогава, за да се даде един нов тласък на развитието на международните отношения. Имайте предвид, че това да кажа, на 10 февруари тази година се навършиха 10 години от прословутата реч на Путин в Мюнхен. Тая година ще има повторна среща в Мюнхен, на която Путин ще излезе със своите послания и тогава ще стане до голяма степен ясно как се развиват отношенията между двете големи суперсили. Така или иначе, ясно е, че в зависимост от развитието точно на тези отношения, зависи бъдещето на света, зависи бъдещето на Европа. Тук не казахме за Китай. На Европейския съюз. Става още по-сложно, ако трябва Китай да намесим. За сега отношенията между Русия и Америка са най-интересни, защото са най-неясни и най-динамични. И ние имаме интерес да се развиват в добри перспективи, за да бъде и за нас по-спокойно в Европа и България. Безспорно, още повече, че днеска, знаете, имаше среща между президента на Република България, господин Радев, и посланика на Руската федерация в България, господин Макаров. Така че очевидно диалога ще бъде едно от средствата на международната дипломация. Без да се разговаря, няма как да се решават проблемите. Какво е казал Конфуций? Не дай Боже да живеем в интересни времена, точно в интересно време живеем. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря на шумерските телевизионни зрители. Благодаря ви. И аз ви благодаря, уважаеми зрители, за това, че отново избрахте да ни гледате. Останете с програмата на телевизия Шумен, от нашия екип. Приятна вечер и довиждане.